Yes. Yes. Като обявила като номер едно за Русе, нека да е жива и здрава. Ай, който ще ти къде шукарки чека? Който къде ще ти къде? Съде да ще дали скуки. Давай музика! Дай ти чека, тя ще даде столя! Давай, сърце!
Dobre, živa je zdrava. Значи така деламе за първо начало 50 лева, поздравим Песка Шаве, Песка Боря. С някаква мелодия. Давай оркестъра. Значи станка дела без колева. Ай, поздравим! Песка правен, песка пия, песка не е ползвам, все пески и фамилия без изключение. Давай ги чекаме оркестъра. Давай! Добре, станка деламе още 100 лева. Ай, приемене, латър май танцът, а парадел май бут. Сори да ми въжи как да бъде. А? А, Лестер, 250 лева. Кама деламе 50 лева, давай ги чекаме, давай. Каза кръгви. А деламе 50 лева, като поздравяю да е до знаменика. Девичина и дихова кичей на нас сега е. Оркестъра. И гледайте младенци си тез. Отписари! Овани да важи 50 лева, поздрави Песка Борос, Елиас и Гуцес, Айтана Сес, с един киче, давай оркестъра!
се сте тимичината, оштените кленики чеков. Дай, оркестъра! Уважили Станчо и Лилито да станат един кичек. Давай оркестъра! Thank you.
Hajde, ja prvo. Hajde, hajde, da me ješte. Hajde, hajde, daj, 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 daj. Обите, мите, жена с този ми селя, най-разрешалец в семейство. Май се койка на ехана ми кака, како ни на врата на ета ми зардам, как и каз, те на препусни зардам днес. Ма най така, аз те трябва ли ехана ми кака? Съто ми е споро от една каска на Рохвасо, хай продължи си енкете. Дай ми тиче, бе! Добър вечер, бай, бай! Ага, той беше. Извинявай. Ти си ага. А в какво ване мах да те поздравя по Пескапари Шавес? Понеже най-катка в момента е тяга най-катка от Штопи на Песковоро. С какво да бъде Батманка? Циганска, сръбска мелодия, специално за Иван, сина му, големия, нека да изживи драг. Оркестър, давай! Циганска, сръбска мелодия са твърната. Окей, има беси. Значи, който му билия, той билия масно на оркестър. Ima
Обаче деламе нови 50 евра, като поздрави песка Шала, Баряла, Савка, а песка Жабокрос и Никест, Кичега, че. Да ги видя на данци кай двамата. Доволен, лайф ти Майла, Майла Руска, да, с една хубава мелодия за неговите скъпи.
Ова недел 50 евра. Кој ме печила, кој ме ангелат, уштирате клевек шукарки чекам, давай! Искам всичко в
да се изкарва един хубав пипекамък от душа, а не само да мине. Искам хубаво. Само за момент. Ти стоти няма писара, пиши ги. Давай ги чека за...
Ти си Йорго, рода с вашата. Ти си младеж. А кава ли е кола, ти ми имам промайка, надали? О Йорго няма ми мачи соля. Ай, помагате, подлеп песката на ми къси, ама ми също така е селеско семейство, без изключение. С един хубав кинче, русинска това малайка. Thank you.
Писаре, пиши шуе. Здравствуйте, Ваня Петров, дай мне пройти. А чё? Най-шукар собствено си в касетка, като камера е. Хай вед приятели на странично може е. Хай ги късто си в маса. Най-шукар каля трябва да тума решен. Тогде трябва тума решен, тума решен, не ти хрен са век е летар, а и не без коти мод. Но като сам катка на нагя не тума ремас. Бъдет ми жири и зрай ни нагата хулято. Kao bi ću sam deti Janko Ostančio, kam bi vara, te trajno lako šela, ko se mesto. Baš ti se prišao ste rekli hodili. Kak džinu ti bil da znaš? Sa spesenta, les vornos nitro buli les pod grepa. Znajte je, gali? Всички присъстваш. Разбира се. Без ограничения, без да има расова дискриминация. Само да съм го значил като. Също така поздравим и песен и Потос и Аргос.
да пляви но. Ясе! Поздрав за тебе, момче! Давай, кичека! Zaczyni was specjalno Zelena Sanatra. Ani żywy!
Znači, od Todoro Srse, Galane, Tjavo Stano, Leski Drugarka, Lesko Žav, Leski Borit, na Tatska sam si ti hubav kiček. Давай оркестр. Я сам.
Певеца, парни лимузина. Доброго мандела ми се лека да поздравяваме мене дожди, като аня съм е пара ангажименто, ай друга актуист. Давай генералския. Чак, а, аз съм генералския, поздравя за мен. За мене бе, че. Най-проблемът.
Значи, добро дело имаме история, като ти ги поздрави Елияс и Дирик. Илия, къде бяха? Ай, сега присъстващи в този ресторан. Да, бе, ви сравнеме с Илия и Дирик Масо. С най-хубавия кичек, най-добрия. Браво, оркестъра! Браво, оркестъра! Thank you.
Живи и здрави! А за това ли си са до момента? А за това приключи за 1000 и 100 лева. Да, да, да. Живи и здрави! Продължувахме 1000 и 100 лева. Извинявай, приятел, че ти задивявам. Виждава!